Сигурен съм. В крайна сметка, най-якото парти пони, това съм аз. Винаги съм знаел, че чакаме купон до захлас. И мен! Хайде, понита, кой иска парти? Точно така, виждам го. Когато малък бях, исках само да играя. И аз! Всички ми казваха, че времето си пилея. Да, бе! Парти направих и показах им движения. Понитата видяха какво е моето предназначение. Така е! Супер яко парти пони. Това пони съм аз. И аз! Няма друг като чиз никъде в този час. Пинки! Чудесно! Искате ли майонеза? Партитата ми са велики, никога не са еднакви. Започват забавно, но после са купони безкрайни. Писна ли ви от храната у дома? Искате ли по-забавни блюда? Пиняти, сторти и бомбони. Гмурнете се с мен, Джеронимо! Най-якото партипони, това съм аз. Винаги съм знаел, че чакаме купон до захлас. Хайде, Клепе, качвай се. Много благодаря. Партито на чиз никога не е скучно. Ще има хвърчила, сметана и клоуни обучени. Напитки, ризи и фондю с бри. С чиз не е скучно. Ела при мен и ти. Хайде, понита, да купонясваме с чиз! Ти си сертифицирано парти пони. Точно така, гарантирам. Супер парти пони, това съм аз. А супер парти пони Пинки, това пък съм